Кои са най-добрите бич барове в близка Гърция? Вече сме в Гърция и ще оценяваме баровете по 3 категории. Цена. Защото в момента има много твърдения, че цените са се скочили много нагоре. Ще ги разберем. Втората категория, по която ще ги оценяваме, ще бъде обстановка. Дали има камъни във водата, дали е чиста, пясъка дали е чист и дали е добре поддържано местото. Третата категория, която ще оценяваме, е вкуса на храната и напитките, които ни доставят. И хубави. Не, пак не става. Средна цена, хубаво нещо. Да, средна цена, високо качество. Да. И останете до края на видеото, за да разберем кой ще спечели първото место. Тук ще дойдохме в заведение Рамус, което се намира в Неапе Рамус. Цените са нормални, не са прекалено завишени в сравнение с миналата година, което е добре в сравнение с България. Водата е чиста, има леки камъни в началото, то са като такива дребни, но след това става кристално чисто и само пясък навътре. Близко е тук до главната улица и всички видове хотели. Интериора на заведението е Бо. Дали каза Бо? Бохо. Интериора на заведението е Бохо. Приятничко е, уютно е, хубавото е, че има место да седнеш на нормална маса да си хапнеш. И сега ще си тестваме нашия клуб сандвич, който си закупихме. Ето в тази кутийка ни дойде сандвича, защото ако не можеш да го изядеш целия, може да си го затвориш. Сега ще го покажем. Има сосче. Изглежда много сочен, имаме още 2 соса и картофи, които са... Изглежда доста сочен сандвич, има материал. Така че сега ще разберем как буквално... Не мога да го опиша, много е вкусен. Става за 2 човека, буквално смисъл много голяма порцията. И то си личи колко е сочен, просто смисъл няма никаква сухота в него. Вече приключихме с хапването и консумацията ни на този плаж. И сега ще споделиме, сметката ни беше 33 евро, което включваше 2 напитки, които са кола и една лимонада с ягода и за хапване клуб сандвич и отделно имахме 10 евро за самия сет, което е добре и си заслужава. Сервитьорите тук е хубавото, че буквално всяка една секунда, по-скоро всеки 2-3 минути има сервитьор тук между ивиците и няма такова като голямо чакане и веднага можеш да си поръчаш каквото искаш. Това бяха като цяло плюсовете за местото. Минусите, че самите сетове са много близко един до друг и слагат едни помощни чадъри, където като искаш да отидеш към водата, малко пречат и са сгъчкани. Вкуса за мен на храната беше, ще сложа 7 от 10, защото това включва и напитките, а мохитото, където беше с ягода, беше много горчиво. За цена оценявам го 8,5 от 10, защото може да намерим нещо по-добро. Не мога да му дам максималния брой точки. И за обстановка му давам също 6 от 10. Да. Имах зад кадър такива реплики на екран. Дай ми на операторката да го оцени. Обстановка 5 от 10, защото сме много нагъчкани тук и има само българи. Цена 8, защото наистина не бяха даже изобщо високи тук поне. Храната не беше лоша, ама съм яла по-хубави неща, така че колко да му дам. Ти така ви правиш. Ами за храна 5 от 10, защото наистина беше вкусно, ама не беше някакво мега вкусно, така че 5 да имам къде да върва и нагоре и надолу и да. Ето прехвърлям ви към Мартин. Ще се видим в следващото заведение. Заповядайте. Може да видите нашата уютна баня.
всичко е чисто ново. И насам се открива нашият топ гардероб, в който мога да се събера целя. Продължаваме насам, имаме кухня. Доста добра кухня, честно казано. Имаме и хладилник. В него има вода и тук... това за филийки са ни оставили някакви сушчегли. Той буквално са има поставки за сушчицата, ама тя... Май са за яйца. Ето това е нашата спалня. И най-якото от цялата къща... Най-якото от цялата къща е гледката. Добре дошли в Алмира Бич. Можеш да си седнеш и си наблюдаваш морето, когато обядваш. Има също един ред сетове, които не са на пясъка, са си на твърдо, ако иска някой да седне да не е на пясъка, да му се лепи. Отсреща има още едни, които са на пясъка. Тук е в тази голяма купа е цезар салатата и тук имаме клуб сандвич, който ще може да го оценим и сравним с този от вчера. Обаче тук веднага виждаме един минус, че нямаме две сосчета, но ще видим дали вкуса ще ги оправдае това, че няма тези две сосчета за картофите. Ето е тази лимонада си поръчахме, обаче е много вкусна, защото е домашна. И хубавото тук е, че докато си хапваме, сме буквално вътре в басейна и гледката напред е много добра. Тук що си поръчахме Seasoned Fruit Salad и обаче избрахме да е само с пъпш и лимон. Или мравки ли? Не, и лимон. Всички чакаме да разбереме. Тази диня, макар и цветли да е по-светъл, е много сладка. Много сладък и пъпша. Тук що ни дойде следващото хапване, което е един биф бургер с много сладки картофки, които имат и подправки. Алмира Бич много ни хареса и сега дойде времето да оценим нашият престой тук. Като цяло цените бяха много нормални, в смисъл сравнително добре бяха. И то даже не са много различни. Всичко за ядене беше между 12 и 15 евро, а всичко за пиене безалкохолно беше между 7 и 10 евро. Храната беше много вкусна, в смисъл ние пробвахме доста неща от менюто. За цените оценката ми е 9 от 10. За обстановката ще дам 9,5 от 10, а за вкуса на храната също ще остава 8,5 от 10. Не че нещо не ми е харесало, но винаги може да се надгради над това, което е било до сега. И ето сега на операторката да си даде нейното мнение. Дами и господа, моето мнение за Алмира Бич бар е 10 от 10 като цяло за всичко. Аз и преди съм ходила тук, ние миналата година бяхме, ако някой е гледал предишното ни клипче от миналата година, най-вероятно знае. Но аз давам на храната 9 от 10, само заради клуб сандвича, просто вчера наистина беше по-хубав и сме яли 100 пъти по-добри. На обстановката давам 10 от 10, защото никъде не сме виждали толкова готини бич барове. Така, цени. Ами на цените, честно казано, височки са си, защото Мартин ме каза нещо много важно. Ти можеш да седнеш тук и да си поръчаш нещо за 10 до 15-20 евро, но всъщност истината малко е, че те ни задължават да оставим 100 евро на нашия сет за шатра. Така че за цените може би ще дам 8.
и това ми е любимото място и винаги идваме тук, много е готино. Добре дошли в Ко Бич бар. Тук що ни дойде първото хапване за деня. Поръчахме си отново клуб сандвич, защото ще го тестваме във всички бич барове. Ето го, може да се види как изглежда. И си поръчахме homemade лимонада с ягода. Тук що ни дойде бургера. Ето как изглежда. Доста добре. По-добре изглежда от клуб сандвича. Вкусен е на първото хапване. И наистина е много криспи, в смисъл самата коричка е много хрупкава и пилешкото е много по-меко и сочно. Дойде моментът да кажем нашата оценка за това заведение. Започваме с вкуса на храната. За клуб сандвича със сигурност вкуса беше най-нисък от всичките, където сме пробвали до сега. Беше много сух, нямаше сосче въобще никакво в клуб сандвича. Бургера беше хубав, в него имаше вече сос и си заслужаваше. Оценка за храната е 6,5 от 10. За обстановката не е лоша, малко са по-нагъчкани нещата, като шезлонзите и тук сетовете. Така че ще дам 7 от 10 и за цените ще дам 7,5 от 10, защото и сега ще дадем на оператора да оцени. Значи аз давам за храната 6 от 10, поради същия причини като Мартин. Обстановка пак 6, защото не е нищо кой знае какво. И за цените давам 5 от 10, защото платихме 51 евро, а не беше нищо кой знае какво. Да, буквално вчера ядохме 10 пъти повече неща. Бяхме на 10 пъти по-хубаво място и платихме 70 евро. Добре дошли в The Royal. Тук що ни дойде клуб сандвича. В принцип изглежда доста свеж и според мен ще е такъв. Няма да е сух. Имахме лимонада, която щях да ви покажа, но без да искам я бутах там на земята. Така че след малко ще ни дойде новата лимонада, иначе беше много вкусна. Тук що ни дойде и второто хапване за деня. Вече си имаме и нова лимонадка и количка. Поръчахме си един чикън бургер, който буквално може да се види, че е гигантски, в смисъл колкото ръката ми е голям. Доста е сочен. И хлебчето е много мекичко. Сега ще му се насладиме и силно съм убеден, че ще е много вкусен. Приключихме вече с престола си тук. Хапнахме и време да дадем нашите оценки за това местенце. За храната давам оценка 8,5 от 10, защото наистина много ми хареса всичко, което беше за хапване. За обстановка давам 7,5 от 10, защото може да е по-хубаво, в смисъл много е нагъчкано. Ако, например, е пълно с хора, ще е много гадно, защото буквално тук на една педия от нас другия сет. А за цените 8 от 10, защото бяха приемливи, горе-долу беше нормално. Сметката ни беше 55 евро, което включва и 6 евро сета се заплаща. Аз за цените давам 8 от 10, защото не беше кой знае колко скъпо. За обстановка давам 7, защото беше много приятно, има сянка навсякъде. И за храната давам 6. Добре дошли в The Blue Beach Bar. Сега ще го посетим и ще дадем нашата оценка.
Значи тук, що дойдохме в следващото заведение и си поръчахме както обичайно клуб сандвича, който ще тестваме. Ето може да го покажеш. Тук, що ни дойде и бургера, следващото хапване. Поръчахме си отново пилешки, както обикновено. Може да се види, обаче е по-малък от то вчера, където си бяхме взели. През това приключи, хапнахме си вече. Телешки бургер после си поръчахме, който не беше един от най-вкусен. Смисъл беше вкусен, но беше малко препечено повече кюфтето. Общата ни оценка за храната е 7,5 от 10. За обстановка ще ядем 9 от 10, защото е приятно. И водата тук е много по-добра и е по-чист пясъка. За цените ще дадем също по-висока оценка, защото цените бяха по-нормални от останалите заведения, които бяхме. 8,5 от 10. Благодарим ви за гледането. Надяваме се оценките на нашите бич барове да ви харесал. Бяхме напълно субективни спрямо цена, качество и обстановка с нашите критерии от 1 до 10 и всеки, който идва в тази част на Гърция с по-точно с Нея Перамус и Нея Реклица, защото в тези два района като цяло бяхме през цялото време. Посетихме най-хубавите барове, които ни излезнаха в TikTok и хората се оценявали с по-висок рейтинг. Нито един от тях не сме сгрешили с посещението си и отново бихме се върнали. Не забравяйте, оставите коментар, кой бар ви е харесал най-много, кой бихте посетили. До следващия клип.